Общинският съвет гласува да направим почетен гражданин, може би най-добрият футболист на България, Христо Стоичков, който така доста през последно време се интересува от Стара Загора и помогна много за популяризирането на нашия град. Знаете мача, който проведохме с ветераните на Барселона, стана едно уникално събитие. Разбира се, това не е последното, което ще направим заедно. Знаете, че така Христо, бих се обърнал към него, защото е наш приятел на Стара Загора, ще направи и още много неща за Стара Загора, за държавата е направил достатъчно. Знаете какво означава неговото име по целия свят. И аз лично съм се убедил, където и да пътувам, че хората, когато кажем, че сме българи, винаги споменават неговото име, което е достатъчно показателно за успехите, които е постигнал, за приноса, който има към популяризирането на нашата държава, спорта въобще, националния отбор, да не говорим, всички сме се радвали на това, което е направил, и човека смятам, че е заслужил своето признание да го удостоим с огърлицата, с почетния знак, въобще да получи достойното си място и в сърцето на Стара Загора, защото на стадиона видяхме, че любовта на феновете на футбола в Стара Загора, той е има. Така че ние, като хора, които представляваме общината, сме длъжни да засвидетелстваме своето уважение и почет към него, и ще го направим днес официално, за което му благодаря, че отново е в нашия град. Ицо, ти си един голям приятел на Стара Загора, винаги си добре дошъл, и с това, което ще връчим, показваме своето уважение към теб и всичко, което си направил за България и за Стара Загора. Благодарим. Мерси много. Тази титла я приемам като едно доказателство за това, което аз като войник съм минал от тук. Защото първите ми стъпки са тръгнали от тук. От тук започнахме да се каляваме като мъже и като спортисти, защото в казармата калява много неща, учите на много неща. Много приятели имам тук в Стара Загора. Вие почти всички да ги познавате. Много от Стара Загора спортисти и футболисти са тръгнали за големия спорт, за големия футбол. Не случайно първи човек с златна обувка е от тук е тръгнал Петър Жеков. Футболисти, които са играли за националния отбор. Нали. Но все пак Стара Загора е един град с големи традиции в спорта. И това, което направихме миналата година, беше по една инициатива на Живко за това, че обича футбола. И когато споменахме за такава възможност да направим за феновите, за хората, които обичат футбола, избрахме Стара Загора, защото искам да направя една поредица от мачове, където съм минал. Нали, съм минал и в Пловдив, и в Харманли, и в Стара Загора, където съм играл, и в София, нали, видяхте ми при обилия за 50 години, какво беше. Така че искам да ти благодаря за това голямо уважение и да те уверя, че това, което направихме като първа стъпка, няма да е първа, няма да е последна, защото пътя сме го прокарали. И оттам нататък да покажем на моето поколение, че може, който иска, може да го направи. Аз съм щастлив, горд съм, че съм отнес един Стара Загорец повече, защото все пак това му задължава. Откъдето и да мина, да знам, че тази огърлица ще бъде винаги
едно почетно място,